Здравейте, здравейте, добър вечер. За мен, за вас може да е утро, може да е вечер, не знам и не ме интересува. Но ще ви покажа какво ще вечеря момент, преди да съм го развалила, да ви го покажа. Вижте колко е готино! Имаме авокадо, хранителна мая, каенски пипер, полято е с зехтинче. Крем супата, вътре има супер много неща. Има леща, червена. Разбира се, че има леща. Има картофи, броколи, моркови и такива подправки съм сложила. Целина, 2 вида глава и стрък. Пащарнак съм сложила, не знам, някакви други неща също. И спанак. Сега, за да завърших, ще сложа лимонче, обилно. Аз обичам да има лимон, особено в супите. Сега разбъркваме този целият буламач тук. Мога да ви кажа, че изобщо не е лошо. Крем супичката си е брутална. Да. Само където малко изтина, между другото. Аз докато се приготвя, че супата ми изтина.